Аз съм при баща ти. Не! Това ще е най-хубава преди Коледа. Да, супер. Имам чудесна нова приятелка. Моята приятелка си чудесен нов приятел. Майка ми идва. Моята чука. Където и да е. Ходих в магазина на Apple и си купих куп готини подаръци. Аз отидох в бахалията и си купих ябълка. Май някой е путарал празнична тъга. Да, малко. Сина ми е с майка си на шеи и това е при Коледа вечер. Какво правите ли там? Имахме си празнична традиция. Той избираше един галон яйчен шек и се опитваше да ми изгони от къщата с оръжие. Добри времена бяха. Тази година няма да си сам. Ще прекараш Коледа с мен и с майка ми. Благодаря ти, това е много мило. Да ти кажа нещо смешно? Вие с майка ми сте почти на една възраст. Ако се влюбите с жените, ти ще ми бъдеш